Добър вечер, приятели на нашата гимназия. Днес всички сме се събрали тук, водени от една мисия. Мисията – заедно да помогнем на нашето училище. Математическата гимназия на Казанлък е важна част от живота в града. В стаите ѝ са се обучавали поколения казанлъчани, които и до ден днешен пазят топлия спомен за своето училище в сърцата си. И именно това доведе всички нас тук. Наши специални гости са заместник кмет Михаил Михайлов, заместник кмет Даниела Коева, председателя на училищното настоятелство Донка Муканова и директори на училища. Моля на сцената да излезе госпожа Даниела Коева. Ученици от 12-я клас на математическа гимназия. Позволявам си да изляза тук и да забавя началото на вашия благотворителен концерт единствено и само, защото не можах да се въздържа да ви кажа, че ви поздравявам за тази идея. Благодаря ви за силата да имате позиция, за куража да може да я изразите и за всичко това, което искате да направите за вашето училище. Наистина го намирам за изключително отговорно поведение на млади хора и ви благодаря за това. Благодаря ви като човек, като майка, като баба. Много бих се радвала всички ваши връзници да оценяват това, което правите, а пълната зала според мен тук го доказва. Харесвам и девиза, който сте сложили на вашата инициатива и това е другия повод да пожелая да се стана тук пред вас. За да ви кажа, че наистина заедно можем повече и също така да ви уверя, че под заедно би трябвало да разбирате и да вярвате, че сме и ние от ръководството на община Казанлък, защото това, което ни се случи на всички нас, наистина е нещо, което е изключително неприятно и един много труден момент, който обаче искам да ви уверя, ние наистина ще преодолеем заедно, защото ръководството на община Казанлък от момента на аварията до ден днешен не е спряло да работи в посока на това да възстанови сградата на вашата гимназия, за да може и следващите поколения ученици да се ползват от духа на това училище. Въпреки, че училището не е само сграда, но тя е символ на духа, който носи това училище и на това, с което вашите учители са ви възпитали и продължават да ни възпитават. Искам да ви уверя, че през тази година съвсем конкретно община Казанлък е предприела действия по това проектантите, които проектираха центъра, който трябваше да бъде изграден, да разширят обхвата на проекта си с падналата част от сградата и за това в бюджета на община Казанлък, одобрен от общинските съветници, има заложени пари. Едновременно с това се прави обследване на останалата част от корпуса, която ще бъде обследвана и ако се налага, ще бъдат направени действия, тя да отговаря на съвременните изисквания, така че вие да я ползвате и да се чувствате в нея сигурни. Хареса ми нещо, което вашия директор каза няколко дена след аварията, че наистина едно такова събитие може да провери колко сме силни и да ни направи наистина още по-обединени. Наистина ви благодаря за всички инициативи, които правите и за мен е чест да съм ваш гост тази вечер. Сега на вашето внимание представям малка част от историята на нашето училище. С цел отново да си припомним колко важно е то за всички в нашия хубав град. Математическа гимназия Никола Обрешков е открита на 29 септември 1970 година, когато със заповед на тогавашния министър на народната просвета се откриват първите в страната две математически гимназии. Казанлък е предпочетен заради големия брой изтъкнати математици и отличните представения на учениците при участието им в национални и международни олимпиади. Новосъздадената гимназия стартира с три паралелки и за нейния директор е назначен Коля Горчев.
през май 1973 година завършва първият випуск на гимназията. Същата година официално е връчено знамето на училището, изработено от Куприна. За патрон на гимназията е избран българският математик и академик със световно значение, академик професор доктор Никола Брешков. От 1981 започва прием на ученици с профилиращ предмет физика. След преместването на гимназията в сегашната сграда през пролетта на 1984 година се открива електронно-изчислителен център. В него са оборудвани два компютърни кабинета за нуждите на обучение по информатика. През 1991 година гимназията приема статут на природо-математическа, а през 1998 започва прием на ученици с профил информатика. През 2005 година е открит модернизиран кабинет по здравно образование. Две години по-късно, през 2007, на 15 септември, на тържеството за откриване на учебната година, прозвучава химн на гимназията. Химнът е по текст на Румен Сонов, музика Георги Гърчов, изпълнението е на група Грамофон. За изминалите 45 учебни години повече от 400 ученици от ПМГ Никола Обрешков са участвали в национални олимпиади по математика, физика, информатика, химия, биология, астрономия, български език, история, география, философия, руски език. Голяма част от тях са приети без конкурсен изпит в различни висши учебни заведения у нас и в чужбина. На 60 са участниците в националните отбори за международни олимпиади и състезания. За това имат заслуга прекрасните високо квалифицирани преподаватели в гимназията. В училището работят и много учители, носители на орден Леов Триоски. Многобройните успехи на ПМГ се дължат на талантливите ученици, създадения труд на изявени учители и директори. Колю Николов Горчев ръководи гимназията от 1970 до 1985 година. Колю Горчев е първи директор на математическа гимназия Никола Обрешков в град Казанлък. Заради основателски дух и отворен към новостите в образованието, господин Горчев открива електронно-изчислителен център в гимназията. Анна Дончева Колева ръководи гимназията от 1985 до 1992 година. Тя заема длъжността директор след теглянето на Колю Горчев. Работи всеотдайно за запазване на високата научна подготовка на учениците и позицията на гимназията. Работи целенасочено за използването на електронно-изчислителната техника в учебно-възпитателния процес. Йовчо Тенев Йовчев ръководи гимназията от 1992 до 1994 година. Йовчо Йовчев е временно изпълняващ длъжността директор на гимназията в период от 2 години. Ръководи гимназията в един много труден период в началото на прехода към демокрацията. Настъпилите сериозни промени в живота на хората засягат и работата на гимназията. Въпреки сериозните затруднения, господин Йовчев се умява да съхрани имуществото на училището. Евгений Георгиев е първият директор назначен след спечелен конкурс. Печели по проект на Министерството на образованието и науката финансови средства в размер на 800 000 лева за ремонт на сградата. Успява да издейства отмол за пръв път български учител да отиде на международна олимпиада. Христо Колев Бакалов ръководи гимназията от 1996 до 2009 година. Христо Бакалов участва дълги години в ръководството на гимназията и през 1996 година е назначен за директор. Управлява гимназията разумно, отговорно и се стреми да създава благоприятни условия за работа. Привлича японски доброволци, които подпомагат гимназията в обучението по информатика и информационни технологии. Красимир Михайлов Дамянов, директор на гимназията от 2009 година до днес. Частично ремонтира материалната база на училището и привежда сградата на гимназията в съответствие с съвременните норми за пожарна безопасност. През 2010 година осигурява и реализира прием на две паралелки ученици в 5-ти клас.
започва процес за въвеждането на електронни дневни в училището, като осъвременява компютърните системи. Учебно-възпитателната и спортно-състезателната дейност също е широко застъпена в работата на гимназията. Учениците спортуват за здраве, за покриване на нормативи и за да представят училището в състезанията, включени в спортния календар. Изявите им са предимно в направленията лека атлетика, шах, волейбол, баскетбол и тенис на маса. Многобройни са отличията на състезателите и спечелените клуби. Но не това е най-важното. Най-важни са прекрасните спомени, останали в съзнанието на всички бивши, настоящи и бъдещи ученици. Най-важно е това, че споделяме една обща съдба, пряко свързана с обичата към нашето училище, превръщаща ни в едно голямо семейство. Е било повече от ясно, че училището ни ще прослави България в света. Но природо-математическата гимназия не е само учене. Между учители и ученици се изграждат прекрасни отношения, които допринасят за голяма част от успехите, а и за забавленията по време на часовете. Днес ще ви покажем нагледно как преминават някои часовете в нашето училище. Но не забравяйте да приемете всичко с чувство за хумор. Бъбрека! Бъбрека!
Много се надявам да се забавлявате искрено, защото сме ви приготвили още много интересни изпълнения. Но преди да продължим с наблюдаването на часовете ни, искаме да ви представим една много талантлива ученичка, Рени Петрова от 5-ти клас, която ще изпълни последни души. Аплодисменти! Thank you.
и какво би била една математическа гимназия без безбройните часове по математика? Макар и безбройни, те всъщност са страшно забавни. Внимание! Във скича има продуктово позиционния ред. Нашите приятели от Антим, от група Bad Boys. Аплодисменти! Спасибо!
тия металики, какви са тия музики, една хубава песен тук не спяха. А, Мите. Кво става тук, бе, Гоше? Кво става? А, знаеш ти момчета, бе? Някакви металики, някакви работи. Тей, дайте да забавляваме хората и да направим нещо весело. Помните ли нашето ритъмче? Ония ритъм, помниш ли го? От една вечер. Я да е. Ей, да бе. О, това е. Всеки човек трябва да го пробере. Всеки трябва да има някаква цел в живота. Точно среди това аз правях хип-хопа. Повярвай ми живота е твърде кратък. За това внимай, какво ще правиш тук нататък. Повярвай ми живота наистина е кратък. За това внимай, какво ще правиш тук нататък. Ние сме лошите в страшния филм. Дай Боже, ласи съдбата. Лоши момчета сме, знаеш сами, лоши ще бъдем до край. Сега! Черните ни дреки крият от вас, колко са бели душите ни. Черните ни дреки крият от вас, колко са бели душите ни. Момичета, без сълзи, забравете наше, нашите имена. Коперета гадни бяхме всичките, то един ала така ни обичахте. Математическата гимназия не се учи само математика. Нека видим и един час по български език и литература.
Не смяташ ли, че нещо пропускаме? Ами не, имаше песни, скетчове, всичко си е точно на място. А не мислиш ли, че един концерт не е концерт, ако няма танци? О, танци! Е, не се тревожи, танцова формация The Lunatics са тук и с удоволствие ще ни представят своя танц. Awesome.
I'm a pimp, seen a dinner, like time. That one for the present, it's not even in my right mind. Practice in front of that mirror, now you're doing it on the dance floor. Man, cause I can't get hit, just tell me how to dance. Please, I don't need you pleading, you're saying I'm coming east. 45 minutes to get out just to go. We even gonna make it through this club. I'm not gonna stop running, man, it's different from a rush. I'll be so funny if you want to fall. You walk on the pop and then you rip my blouse. You wanna cut a whiskey out of my gown. Where did you get it, you can bring it down. Baby, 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 can I slow it down? 45 minutes to get out just to go. We even gonna make it through this club. Благодарим много на The Lunatics, че са тук с нас тази вечер. Но преди да продължим с забавната част, мисля, че е време да си припомним защо сме тук. Две срутвания за ден в математическата гимназия в Казанлък. Другото се случило по време на занятия в сградата, но за щастие жертви и пострадали няма. Още е от Дарина Колева. Слухи се цяло крило от училище в Казанлък. Това е само една стена по време на ремонт, но в момента почти половината от района на математическата гимназия в руини. През деня в сградата има ученици, но за щастие няма пострадали. Всичко за тежки инцидент. Сега по кореспондента.
искам да изкажа огромната си благодарност, че сте тук тази вечер и ни подкрепите. Благодаря ви! Сигурно се питате къде е моята прекрасна колежка. Предстои ни тя да ни поздрави с песента на Нели Рангелова. Мой стик! Дами и господа, аплодисменти за Таня Касова! Песента на Андел, Skyfall, ще изпълнят Кристиан и Пресиан. Аплодисменти!
Благодарим на момчетата за чудесното изпълнение. Освен много талантливи артисти, учениците на ПМГ са и ненадминати в спорта. И сега на вашето внимание един най-обикновен час по физическо. Сега на сцената нека аплодираме Ивка, която ще представи Жутем. Да корен екзист.
Thank you.
Таня се съявява на миналото поне. И това може да друго, друго питам. Ларуц, ти ще ми се отвори баталионека. Как се разгледам? Ти не ти ще разгледам. Ако ти е прав, българи сте нападали такси и изнеделица. Друго ми кажи. Кого това е на българите на Балканите? Да, славяните. Те били много кръдливо племе и много агресивно. Бяха и риба и други горски животни. Стигаме, говорим о мен работи. Че като ясно ме плата, сега ще се разгоня и не те виждам тогава ме тези. Я сега е друг. Българите вярват, че имат произход от някое мъдрото животно, което значи, че те са... Като мауги! Без фолклор концерт става ли? Ами да! Нека тогава поканим на сцената ансамбъл Арсенал, които ще ни представят своя танц. Аплодисменти!
смях и шеги, дойде време нашият концерт да приключи. Но преди това, на вашето внимание, искаме да представим това, което постигнахме заедно. Благодарение на вашата помощ, вече сме една стъпка по-близо до това, което всички бихме искали да постигнем. С ваша помощ събрахме 1801 лева и 32 стотинки. И издигнахме една метафорична нова сграда на нашето училище, посредством тези тухлички. Но много се надяваме съвсем скоро да няма нищо метафорично и нашата гимназия отново да е на същото място. На финала бихме искали да благодарим много на Красимир Дамянов, директор на Природно-математическа гимназия, за съдействието. На Христо Стоянов, на Мариана и Владимир Колеви от фирма Хеликом, на Камен Колев, Пенко Турбанова, Евгений Георгиев, Николай Скляров, Николай Ненков, Иван Димов и всички останали, които направиха този концерт възможен. Специални благодарности отправяме към Николай Терзиев. Сега моля на сцената да излезнат всички участници. Специални благодарности отправяме и към Николай Терзиев и Петранка Кусарова. Но най-много бихме искали да благодарим на вас, защото без вас този концерт нямаше да е същия. Много благодарим за невероятната ви подкрепа. И сега за края искаме да извикаме госпожа Виолета Мирчева. На ремонтираната сграда на Природно-математическа гимназия Никола Брешков.